Здравейте отново с вашите въпроси и в тази сесия ще отговоря на темата, която повдига Искрен Иванов, който се интересува от това какво се случва с материалите, които изграждат загражденията на трасетата в Формула 1, тогава, когато надпреварите са по улиците на градовете, как съхраняват организаторите, изобщо какви са тези елементи за състезанията, как ги използват. Да, наистина интересна тема, която не сме разисквали досега. На различните трасета се използват различни компоненти, които ограждат конфигурациите на пистите. В миналото, ако се върнем към 60-те години, 20-ти век, например, част от трасетата са се ограждали с бали с слама, било то в градовете или на летището в цял век, например, в Австрия. Сега, основно, като защитни материали, се използват TECPRO, тези нови конструкции от пластмасови компоненти, които се навръзват един към друг с много специфични колани, които се пълнят с вода или с друг тип смеси в различните състезания. Примерно в Монте Карло обаче се използват още и немалка част от мантинелите, които години наред са ограждали трасето. Като тези мантинели след това си се демонтират, има си един специален склад там зад пристанището, където те си стоят цяла година. И включително целите трибуни в Монте Карло, те са си собственост на княжеството и всяка година се монтират и демонтират. Като човек отиде в Монако извън времето, в което има състезание, а пък то е винаги предхождано или от състезание от Формула Е сега в последните години и преди това от History надпревара, значи върху самите тротуари, там където преминава трасето, има едни метални плочи, които всъщност покриват вътре металните елементи, които стоят като основа за захващане на коловете, по които след това се навръзват мантинелите и ограждат трасето в Монако, слагат се мрежите. Там всичко си стои така целогодишно. На другите трасета, където надпреварите се провеждат по променяща се конфигурация, примерно в надпреварите в Съединените щати на времето, трасетата са се оформили с бетонни блокове, така както в американските серии продължават да се ограждат пистите в градските трасета, примерно в Детройт, там където е прочутия на Бустъргач, който е бил централ и на GM, и на Ford, и на всички по-големи там хотел, има една част от него. На самия паркинг, където е било оформено трасето, всичко е било бетонни блокове. Сега вече тази конструкция не е модерна, пред нея се слагат тези TECPRO съоръжения, които се пазят от организаторите. Да, не са собственост на ФОМ, не са собственост на Формула 1. Всеки организатор, който иска да организира състезание по някакъв начин в настоящия формат на Формула 1, трябва да изпълни всички изисквания за безопасност, да инвестира в тези съоръжения, да ги подреди по правилния начин, Чарли Уайтинг да ги провери и всичко да се случи така, както изискват правилата на Формула 1 в момента, значи в Баку, там където предстои създаването за Гран При на Европа това лято, цялата конфигурация на терена, бордюрите, които пък трябва да предхождат изграждането на тези съоръжения за сигурност, вече се правят, но съоръженията ще бъдат поставени непосредствено преди състезанието и след това си ги прибират и се пазят, като според мен биха могли да се използват и за оформлението на много други трасета. В един период, в който Българската федерация по автомобили замисляше в тази посока, мислехме в тази посока, можеше да трябваше да се купят подобни неща, за да се правят и в България по подобен начин трасетата на така наречените пистови състезания или градски писти, а не да бъдат толкова опасни, колкото са в момента. Просто тези съоръжения не са чак толкова скъпи. В Сочи обаче видяхме тогава, когато в тях няма никакъв инертен материал дори, няма вода, как се заби Сайнц под тях и ги повдигне нагоре. Но все пак предпазват от много голяма степен от лоши удари, които биха могли да застрашат живота и здравето на пилотите. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.